Газова уредба Томасето, монтирана на лек автомобил Opel Astra G, бензин 1.6, Ecotec мотора. Ето в момента показваме монтажа на газовата бутилка. Ето как е монтирана газовата бутилка, компактно от левия край на багажника в левия край, за да остане свободно място за багаж допълнителен. Показваме вътре компактен монтаж на копчето за приключване на газта. Ето вижте къде е монтирано копчето за газта. Компактно. И самия монтаж на редуктор, рейка и компютър в двигателя. Ето тук компактен монтаж на рейката. Редукторът също много добре монтиран.